Възлюбени в Господа чеда на Светата ни църква, обични братя и сестри, в тихата и свята нощ на Рождеството на Божия Син, сърцата и мислите ни отново се устремяват към Витлеемската пещера, където с раждането на Богомладенеца за целия свят настъпи нова епоха и откъдето за всеки изгря нова надежда и вече никой не е сам, защото с нас е Бог. В тази нощ на радостта и на надеждата бързаме и ние, заедно с пастирите и мъдреците, да се поклоним пред величието на безпределната Божия любов, да прославим заради нас и нашето спасение въплатилия се Бог и да приемем светлина от незалязващата светлина, изгряла в нашия свят с идването на Богомладенеца. Вестта за Христовото раждане отново отеква навсякъде около нас, в нашите храмове и в нашите домове, в нашите души и в нашите сърца, тържествено възвестявайки настъпването на благоприятната Господня година и началото на богодаруваното ни спасение. В светлината и в благодатния мир на тази свята нощ никой около нас не трябва да остава сам и безнадежден, лишен от утеха, внимание и любов, защото за това дойде сред нас Христос, за да дарува на всички ни мир, надежда, светлина и живот. И призова към себе си всички отрудени и обременени, онеправдани и обезнадеждени, защото такава е волята Божия. Бедните духом да наследят царството, плачещите да се утешат, гладните и жадни за правда да се наситят, чистите по сърце да видят Бога и всички да се нарекат синове Божии и Божии приятели и да наследят царството, приготвено за чедата на Небесния ни Отец, още от създание мира. Затова, възлюбени, нека в тази нощ отворим сърцата и душите си за радостта от Рождеството на Спасителя и за всички наши ближни, които са в недостиг и нужда, в беда и в лишение, в страдание и безутешност. И като видим в тях самия днес раждащ се за нас Господ, да бъдем Негови истински следовници и поддържатели в изява на онази дейна любов, на която сам Той ни учеше и към която ни призоваваше. Нека в святата и благословена нощ на Рождеството, проблесналата с идването на Богомладенеца светлина, грее навсякъде около нас и чрез нас, свидетелствайки за величието на Божия промисъл и за необятната Божия любов и грижа за всички нас, сътворените по Негов образ и по Негово подобие, любими и свидни Негови чеда. В светлата нощ на Боговъплъщението отечески поздравявам всички вас, верните чеда на Светата ни църква, с настъпващия рождественски празник и отправям първосветителски благослов към събралите се около празничната трапеза на бъдни вечер за мирни и щастливи дни, за благоденствие във вашите домове, обични чеда и близки. Благодатта, мирът и любовта на раждащия се Богомладенец да бъдат с всички нас. Честито Рождество Христово!